ще казва винаги, живея за твоята слава. Даже и света да се руши, живея за твоята слава. Кой е евреите от Египет? Кой ги изведе? Моисей. Какво стана след това? Минаха през Червено море. След това къде са? Когато Бог ни открива тази тайна, ние ще го победим. Амин! Амин! Божията църква трябва да е жива, защото Бог е жив. Че Бог ни е пригърнал и сега е момента да поискаме нещо от Него. Той е готов да дава. Бог е много щедър.